Невероятно ефективен ритуал за пари. Не си изхвърляйте квитанциите, които ги получавате на бензиностанцията, на супера или където и да било, където харчите пари. Квитанциите носят силата на вашите пари, енергията на вашите пари. Затова е много важно да ги вземете и да направите с тях следния ритуал. Напишете на всяка една квитанция "Благодаря, платено". Завийте ги и ги съберете в един съд. Важно е всичко да е написано, тези две думи да са написани с червен фломастер или химикал, каквото имате под ръка. И тогава, когато сте написали всичко и сте се ги събрали, ги изгорете. Огън е енергия, която активира с невероятна сила връщането на парите обратно при вас. И това е един изключително полезен ритуал. Когато ги изгаряте, можете да кажете следните думи: изгарям квитанциите, връщам си парите многократно. Изгарям квитанциите, връщам си парите многократно. Благодаря за вниманието.